На 18 април 2025 година, приятели, се навършиха 130 години от рождението на една за мен от най-емблематичните, да не кажа емблемата на българския фолклор, изпълнителка, певица, обаятелна личност. Това е Гюрга Пинджурова. Дори само споменавайки нейното име, ние асоциираме с фолклора. Много млади хора не знаят дори коя е тя, но като кажеш Гюрга Пинджурова, си казват българския фолклор. Прав ли съм? И не само това. Умиле ми ягодо, попой ми анкеле невесто, море чича рече да ме жени. Песни, които са се наложили с нейния глас и с нейното на пръв поглед различно, но всъщност много специфично, ярко и индивидуално изпълнение. За тези от вас, уважаеми зрители, които не знаят, тя е една от първите български певици, получили висше музикално образование, и то не къде да е, а в консерваторията в Прага. Всичко това не става така съвсем случайно, а благодарение на друга голяма българска оперна певица. Това е Христина Морфова, която, ти ги знаеш тези неща, така, но да. по-младите зрители не ги знаят или изобщо малко може би се е говорило на времето за това. Тогава, когато Гюрга Пинджурова е била още ученичка, в град Трън изнася рецитал или концерт Христина Морфова. Първата българска оперна певица, разпозната по света. Която не е имала къде, тогава условията не са били като днес. Настанена в някакъв хан, било е топло време, прозорецът е широко отворен. Вечерта тя малко преди да легне да спи, чува страшно красива, бавна, жатварска песен. Пеят няколко жени са били, но водещия глас, който се оказва после, че е бил на Гюрга Пинджурова, много й допада, много я харесва. Тя се заслушва. Ладом се гора залади. Това е много известна песен, която по-късно Гюрга Пинджурова, когато стане певица, ще запее. Тогава си е пяла просто за свое удоволствие, връщайки се някъде от ждрелото на Ерма. Това са спомени на Васил Джерекаров. Аз няма как да ги знам, но съм чел за тези неща и са ми били много интересни. Те са като някаква приказка от едно много различно време, много... За мен ми е като и мистично такова, странно, спокойно време. И тя толкова е била впечатлена от тая песен. Ладом се гора заладе. Не знам, не трябваше да почвам, а нищо. И тя слиза при кръчмяра и казва: бе, Господи, кой пее толкова хубаво? Той казва: бе, това е наша Гюрга. И на кое ми това е на Гюро? Баща се казва Гюра Пинджуров. Не Гюро, Гюра. Гюра Пинджуров, на някакво трънско такова наречие, не знам. Тя казва: аз искам да се видя с родителите. Тук не си спомням дали баща и вече е бил починал. Тя е гледана от майка си. Те са многолюдно семейство, но той е свирил на тамбура прекрасно и е пел тези трънски песни. Тя казва: вашето дете трябва да се обучава. Тя после го е прослушала, разбира се, детето. И така, сред много колебания, много, не знам какви ли не, убеждения. На този патриархален бит, дали да е пуснат дъщерята. Точно така. Гюрга Пинджурова става възпитаничка на първия випуск на Средното музикално училище в София. А всъщност това, което не се знае, че тя е слугинче в дома на Христина Морфова и Людмила Прокопова. Чисти, готви, и учи пеене непосредствено от тях и в училището. След това вече завършва с отличие и е приета в консерваторията в Прага. Може да се представи за онова време. Това е било една страхотна възможност за една много добра оперна кариера. Защо обаче Гюрга се връща в Трън? Сега не знам защо точно. По спомените на Васил Джерекаров, ние сме правили много филми тук в Българската национална телевизия. Първият е много хубав, нарича се "Съблазни и въздържания". И в този филм участват доста трънчени и те разказват, че тогава пламва голямата и любов с Иван Тричков. Всъщност тя е Гюрга Пинджурова Тричкова. Да. И заради това тя се връща в България. Някъде в архивите на Националната библиотека е запазен един афиш, на който така е изписано с големи букви. Завърна се след успешно обучение в Прага госпожица Гюрга Пинджурова, която ще изнесе своя първи концерт във Военния клуб в София. В програмата художествени и народни песни. Това е първата и публична поява. След това тя се опитва да влезе в хора на операта, не става и се връща
в своя Трънски край, където става учителка. Още се носят легенди как с един кон е препускала между едното село и другото, защото превози няма. Си спомняш, тук е гостувала в нашенската музика Ика Стоянова. Спомням си, разбира се, да. Която е разказвала как Гюрга ги изпитвала по всичко. И като се прибирал един, дето изобщо не учил, майка му го питала: изпиту ли те, Гюрго, по географио? Изпиту ме. Колко ти пису или не мога точно му коча? Двойко. И тя го млатне по главата. Айде на другия ден пак. Тя учила ги естествено и на пеене. Но и така в тази среда живее тя, а вечер си е пеела за удоволствие. Мъжа и ба Иван, от неговия род е Тричков, който прави стълбицата за обучение на деца. И те правят първия вокален квартет с трима мъже и Пинджурова и цигулар. Ба Иван е свирил на цигулка. Тогава ги чува Васил Стоин и всъщност той казва: госпожо, вие не сте за Трън, вие трябва да дойдете в София, вие трябва да пеете. Я казвам: аз завърших, пях в операта, не ме взеха, но вие пеете чудесно народни песни. И тя е една невероятно щастлива и удачна симбиоза между художественото пеене и това, което е наследила като традиция от своите родители, от тази музикална среда, която е израсла тогава. И всички знаем, тя пее по различен начин. Тя е различна. Обаче това не те дразни. Аз съм слушал други оперни певци, които блестящи в оперна ария, блестящи в каквото и щеш да друго. Обаче какво казваше Джерекаров точно? Не е Джерекаров. Това е Тончо Жечев. Той казва: няма нищо по-ужасно, ако един оперен певец запее народна песен. То прилича на пластмасово кукиче. Обаче при Пинджурова не беше така. Тя наистина е едно ярко, художествено, българско самобитно явление. И тогава порой тя започва първите й записи с Асен Карастоянов, на живо с Рамадан Лолов. И така лека по лека тръгва нейната кариера. Всички знаем. Идвайки в София. Тя е живяла на цар Иван Асен. Иван Асен, да. На един таван. Там се помещате, така са се шегували, че там се е намирала Трънската вокална легация. Как беше тона? Покажи го ти. Някой... Да, и отговора е възходяща така се изсвира. И в този дом са посрещани с песен и с хляб, само защото тя не е. Материалните неща изобщо не са интересували. Духа, музиката, ето това е тя. Сега малко да спрем, да не отекчим аудиторията. И малко неща има, уважаеми зрители, в нашия златен фонд за Георга Пинджурова, но са достатъчни като памет, като история, като спомени за една от най-големите български народни певици и личности. Но да си остане между нас, бабке ма, мила моя бабичко, искам ти мен да кажеш правичко. Истина ли, бабке миличка, някога била си мъничка, бабке ма, мила моя бабичко, искам ти мен да кажеш правичко. Истина ли ти като мен, с кукли си играла по цял ден, бабке ма, мила моя бабичко, искам ти мен да кажеш правичко. Що промину девояче, брелеле, брелелелеле, бремуко, брепуко, тужице девойче. Pa pronese bello lice, brelele, brelelelele, bremuko, brepuko, tužice devojče. Morčića reče da me ženi, more včera reče sada neće, more včera reče sada neće, a pastrina Sava jić ne dava, more včera reče sada neće, а пастрина Сава яйц не дава. Това ли заслужава тази велика българка? Тази голема певица? Ай, за ба Иван една същичка. Да.
Ех, поле широко, широко, зелено, хей, и Балкан ти роден, хей, Балкан ти наш. Пей, Васко! Ни прела гора, ни кала, леле, са зима болна лежала, леле, са зима болна лежала. Ей, мамо Гуге, Бог да те прости. Такава голема певица, такъв човек страдал, нема. Поклон пред твоя талант, мамо Гуге, да си. Но и на свет по-неспокойна, тука не можа. Бог да те прости. Шета по двори, леле, и на гугутка говори. Невеста шета по двори, леле, и на гугутка говори. Различна, неповторима и много обаятелна. Според мен това е много малко част от това, което можем да кажем за Георга Пинджурова и това брилянтно съчетание на този класически начин на пеене, обаче пресъздаден и преосмислен с фолклорната звучност. Който... Тя за това е преминала през толкова поколения, според мен. Борислав Геронтиев ми е казал тези неща. Казва, тя съчетава няколко музикални пласта в себе си. Нали, вече класическото оперно пеене, преосмислено вече от нейния голям талант, от нейния начин на пеене и от традицията. Тя е била страшно скромна. Джеракаров е разказвал как, когато се разболява нейната сестра, те отиват да я вземат, водят я за София, не става лошо по пътя и казал, ще се излекувам с песен. Запява една песен, Георга почва да плаче и казва, аз не мога да пея като нея. И Джеракаров каза, как не можеш да пееш, ти си такава голяма фица. Казва, не мога по този естествен, чист начин. Вижте тя как пее. Моето е доста понапудрено, понаправено. Изобщо скромността е белег на това наистина златно поколение, иначе брилянтно като репертуар, като стилистика и изключително скромно. Тя е била народен артист, лауреат на Димитровска награда. Тогава имало такива звания. Всички знаем, че нямаше държавен празник и протокол, който да не започва с една от нейните емблеми Хей, поле широко. Но ето това различно пеене може би и е отредило място във вечността. Знаеш ли, помни? Спомням си на моето село, в детството ми, във ваканциите, когато съм бил, една плоча, една такава почти прозрачна плоча и едни много красиви детски песни. Аз тогава не знаех, че това е Георга Пинджурова. Но този красив мек глас, това художествено преосмислене и пресъздаване на музиката, този вълшебен разказ, който тя правеше с нейната интерпретация на тези детски песни. Нейният професор Фукс в Прага и е казвал, вие сте родена за учена. Но тя се отказва от това. Може би, ето пък всеки има своята пътеводна звезда, а това, за което говориш, не е ли това? Истина ли ти отиваше, като мене на училище, бабгеле, мила моя бабичко. Гугов, Бог да го прости, тя не казва мила, мила моя бабичко. Пътувала обаче навсякъде в България, обичана, посрещане навсякъде всички и нейни колеги, дори публиката и почитатели винаги си казвали мамо Гуга. Да, нали така? Да. Но... Идвали са тук много певци, които са разказвали за нея. Анушка Михайлова, Славка Секутова, тя е комана Славка Секутова. Разбира се, Гугов. Стоян Гигов, Костадин Гугов, много. Гугов казваше, аз се имитирах постоянно, но тя не се сърдеше, защото такова специфично. Знаеш, какво ми е разказвал Гугов? Единият от нейните синове, тя има двама сина, е бил лекар в Алжир и като се връща в България, донесъл една маймунка. Това е маймунката Кики.
и казали, ще я гледаш. Тя казала, как ще я гледам, аз съм певица, аз имам участие, не ще я гледаш. И като се върнали от едно турне, Кики разфасовала апартамента на Георга Пинджурова, нищо не е останало там. И тя в първи момент станало и лошо на жената, искала да гръмне маймунката, му казала какво да я правя. И Гугов казваше, не можеш да си представиш по-красива и очарователна гледка. Георга Пинджурова, елегантна, слачените обувки, върви по Цар Иван Асен и в едната ръка маймунката Кики. Хората като видят, добър ден, другарко Пинджурова, и тя се кланя, маймунката е тегли на някъде и така. А за тези много приятни гастроли, за които Гугов е разказвал в Югославия, си спомням някаква случка имаше, в която... Те са много. Той казва, вика, тя накрая не виждаше, излиза на сцената, той има авансцена за оркестъра, паднала долу. И те всички край вика, жената загина, отиде си. А тя от оркестрирането, жива съм. Жива съм, не се радвайте. И тя има и много красиви, интересни записи в Радио Белград, с оркестъра на знаменития Стево Теодосиевски. Това е съпруга на Есма Реджепова. Те звучат много различно. При нас записите и са също от различни периоди. Парашке Хаджиев, мисля, че е съпровождал. Много с симфонични оркестри. Васил Стефанов има. Вече Коста Колев прави по-достъпни нейните неща. Той ми го е казвал лично. Казва, не е малко, не че са я отричали, но смятаха, че тя не е характерна народна певица. И Коста ми е разказвал в радиото. Аз си направих по-различни. Ето това е Умиле ми ягодо. Там тири-дири, гениално го е написал Коста. То вече така се запомни и ти го свързваш с нейния глас. И какво всъщност стана с нашата памет? Къса ли се оказа? Говорим за края, за това, че тя 71 година си отива от този свят. Остава много песни. И когато ти си правил филм за нея, нали така беше? Не само аз. Има много филми. Правихме с Ралица Димитрова и Пламен Герасимов в една поредица "Пей ми песен". Първият филм беше за нея, но преди това открих в "Съблазна и въздържание", че всъщност, когато тя си отива, това не е било нейно жилище. Тя живела под наем там. И целият архив, всичко изхвърлено от наемателите. И нищо не остава, нищо не е запазено. Много пъти съм казвал тук, че ние нямаме музикална памет, нямаме изобщо архива. Тя има прекрасни песни, ние знаем 10-20. Аз притежавам една много голяма част от тях. Те са страшно различни и непознати. Те могат да бъдат запявани от млади певци, за да не се пее едно и също нещо, защото този регион е страшно различен, особен. Трънската песен, тя има влияние от шопската, има влияние от Сърбия, македонски така нюанси се усещат в нея. Няма го това. Наистина, но тя ще остане в времето заради своята ярка индивидуалност, заради неподражаемото си чувство за хумор. Много е била така ведра. Славка Секутова е разказвала как в една гримьорна свирила, вика пауза и тя почва да свири на пиано и пее те така им казваха художествена песен, и Славка казваше, вика, тя много по-силна там в това. Но и заради вкуса, заради това да знаеш какво да изпееш, да не изпееш всичко, това, което те вълнува. Аз съм чувал от Костадин Гугов, че тя толкова се е вълнувала, че не можела да овладее емоцията с такава жар, с такъв плам. Това е не само тя. Артист, роден. То е характерно за тяхното поколение. В края на разговора, че лети си времето, когато беше 100 годишната от нейното рождение, от Трън, тогава беше направен първия национален конкурс за млади певци с песните на Георга Пинджурова, и те дойдоха на нейния гроб. Имаше панихида голяма, Коста Колев беше също там, Костадин Гугов. И когато приключи всичко, Костадин Гугов, нейният внук беше там, той го помоли, каза: "Чичо Коста, моля те, запей нещо." И той като запяха и поле широко, всички трънчани там почнаха да пеят. Боже, отсреща е ритуалната зала, върват погребения, те спряха, за да чуят кой пее оттам. Всъщност знаменито нещо. И там присъстваше, сега не мога да се сетя името от вестник Труд, една журналистка, която каза: "Аз не съм, че не е подозирала това", разказа, че може да бъде толкова вълнуващо това, с спомените на Гугов, с тези трънчани дошли тук да почетат нейната памет. Ето сега в Трън има нейн паметник, читалището носи нейното име, така че
паметта я има, просто трябва да звучат и техните песни. И да ги напомняме, както ние с теб днес се опитваме да възкресим паметта за тази първа, една от първите фолклорни изпълнители, станала наистина име и легенда в българския фолклор, синоним на българския фолклор. Сега отново се отправяме към Златния фонд на Българската национална телевизия с спомени за Георга Пенджурова. O mile mi jagodo, o mile mi jagodice, o mile mi komšijsko devojče, o mile mi komšijsko devojče. Plavo beše jagodo, plavo beše jagodice, plavo beše, mene milo beše, plavo beše, mene milo beše. Amiga jagodo, amiga jagodice, amiga drugi prehoteše, amiga drugi prehoteše. Ne mi žalba jagodo, ne mi žalba jagodice, ne mi žalba det ga prehoteše, naj mi žalba det me prikumiše.